Здравейте, уважаеми зрители! Месец май вече започна, а това означава много топли и слънчеви дни, много приятни изненади, много празници и, разбира се, много срещи с приятели. От всичко по-много. Ето за това месец май е сред моите любими месеци. Затова днес започвам предаването с превъзходно настроение и се надявам да предам това настроение и на вас. Бъдете наши зрители в следващият половин час и нека заедно да се насладим на песните, които избрахме да звучат в предаването ни днес. Първата песен за днес е с заглавие «Червена роза». Пее Стефанка Тодорова от град Елин Пелин. След нея ще слушаме певческа група «Здравец» към Народно читалище «Надежда», село Градец, община Котел. Заглавията на песните са «Вечер горят светлините» и «Над мене златно слънце грей». И Димитричка Георгиева от град Русе днес ще има участие в предаването. Този път в нейно изпълнение ще чуем «Надежда за двама» и «С твоето име». Този брой на песни за душата, група «Серенада» към Народно читалище Гео Миле в град Раднево ще ни зарадва с «Огнено вино» и «Луната грее». И накрая очаквайте видеоклипът на формация «Ноктюрно» на песента «Печални хризантеми». Както ви споменах преди малко, в прекрасно разположение на духа съм. Затова сега ще бъда изключително внимателна към вас и ще ви поднеса с огромно удоволствие една прекрасна червена роза. Имам възможност да направя това благодарение на Стефанка Тодорова от Елин Пелин. Заповядайте! Червена роза ще ти дам, да ме погледнеш в очите, за да си върна оня плам, който изгаряше душите. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в този час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Ще те целуна в зори, той както слънцето цветята, със своите утрини лъчи, със своите слънчеве позлата. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в този час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Ще ти дам да ме погледнеш в очите, за да си върна оня плам, който изгаряше душите. Тогава ти, тогава аз,
в този ден, в този час. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. След тази чувствена песен, сега ще насоча вниманието ви, дами и господа, към певческа група Здравец от Котелското село Градец. Художествен ръководител на групата е господин Емил Димитров. Нека да послушаме още хубави песни. Thank you.
След тези любими песни, сега нека да се насладим и на изпълненията на госпожа Димитричка Георгиева от град Русе. И нейните песни ще сгреят душата и ще ви принесат по един магичен начин, присъщ само на истинското изкуство, в света на чувствата. Ще чуем песента «Надежда за двама». Автор на текста е Христина Радомирова, а музиката е на Марко Марков. След песента «Надежда за двама» ще чуем още една хубава песен «С твоето име». Когато те срещнах, бях тъжна самотна, душата ми беше потънала в мрак. Не виждах посока и смисъл в живота, но в твоята усмивка надежда съзря. Когато те срещнах, бях тъжна самотна, душата ми беше потънала в мрак. Не виждах посока и смисъл в живота, но в твоята усмивка надежда съзрях. Не виждах посока и смисъл в живота, но в твоята усмивка надежда съзря. Надежда за ново и светло начало, надежда за двама, за теб и за мен. Ведно да се свем в душа и в тяло, по пътя от Бога за нас отреден. Надежда за ново и светло начало, надежда за двама, за теб и за мен. Ведно да се слем в душа и в тяло, по пътя от Бога отреден. Ведно да се слем в душа и в тяло, по пътя от Бога за нас отреден. По пътя от Бога за нас отреден. Твоето име лягам си да спя, с твоето нежно име аз се трудя, твоето име шепна в нощта. Тебе само те обичам аз и за тебе сал живея. Твоите очи, твоя глас ще са с мен до сетния ми час. Ти дойде с пламък в очите и живота стана по-красив. Този буен огън в гърдите ще е вечно пламенен и жив.
тебе само те побичам аз и за тебе сал живея. Твоите очи, твоя глас ще са с мен до сетния ми час. Много погледи в мен събирам, но не срещам в ни един любов. Само в теб мечтите си съзирам и към теб отправям моя зов. Тебе само те побичам аз и за тебе сал живея. Твоите очи, твоя глас ще са с мен до сетния ми час. А сега нека да споделим компанията на група Серенада от град Раднево. Ще чуем Огнено вино по текст на Ана Сталева и по музика на Петко Бонев. След това, в изпълнение на същият състав, ще чуем и песента «Луната грее». Вино и луна. Става наистина романтично. Останете с нас! Love.
над нощта. Мечтите ми пак изпълваш, любима. Синьора, чуй в тази нощ и дари свиря за те серенади. Скани от сън при мен дела, целувки нежни ще те осипя. Чак до късен час ще ти пея аз песни сладки за любовта. Чак до късен час ще ти пея аз песни сладки за любовта. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Те минути на предаването вече изтичат, дами и господа, но аз се надявам бързо да дойде следващата седмица, за да се видим отново и заедно да слушаме песни за душата. Сега ви оставям да чуете финалната песен за днес и се надявам отново да бъдете с мен следващата седмица по същото време. Довиждане, приятели! Yeah.
Ты не приспишь, ты не отдашь.